Аз съм Радослав Беге и днес ще играем Clash Royale. Да, от много време не съм играл, но сега има апдейт. Сега ще ви покажа началната картина. Ще махнем камерата. Началната картина е променена. Всичко е променено почти. Вижте, има квестове. Вижте тука. Турнамент квест. Всичко има. Много е готино и ви пожелавам много хубава игра. Аз съм почнал буквално преди няколко. Не съм набрил нищо. Буквално днеска почнах да я играя. Така че... Станах нов левел. Това е доста готино. Чакай да реквестнем. Какво да реквестнем? Добре. Giant. О, имаме... Отключихме нов квест. Значи, доколкото разбрах от това тук, трябва да направиме... Не знам, трябва само да играем на 1v1, нали, на батълите. Сега ще си направим силва честа, ще го оправиме. Почваме. Един батъл да направиме. И аз да ви разказвам за апдейта. Като цяло апдейта е за едно нещо като турнамент. Където е като американски футбол. Добър. Ме оцели. И трябва да... Например, представете си полето без мощите и такива и коли и тем подобни. Трябва да направи вашето човече хоумрън. Като пускате различни карти. И като направите 3 хоумръна, това ви се зачита като като победа, коронки, нали? И като цяло е това. По-готиното е, че в шопа вече може да получавате безплатни джемове и най-различни други неща, тем подобни. Не им знам всичките неща, още разучвам. Един фаербол тук. И изобщо много готино. Още веднъж ви пожелавам да играете, да си забавлявате. Добре. Кой ще победи? Имах чувството, че той ще да победи. О-о! Та Валкирия ми уби 3 или 2 еликсир. Така, и вече да започваме с атаката. Дойде дабъл еликсира. И така. И така. Това е лесно. И докато той гледа само, ще тръгна от тук. Но са тъпи. Нищо. Почваме. Атакуваме. Добре, той че удари там. Взимаме кулата му. Със сигурност това е невъзможно да не му я вземем. Така, правиме пуш. Дали ще вземе 3 краун. Моля ти се 3 краун. Няма да успеем 3 краун, за жалост, но ако пуснем и фаербола, добре, взехме го и без фаербол. Супер.
Като цяло това е за апдейта. И хора, имам и една лоша новина. Вече няма да снимам на Boom Beach. Така. Ето тук вече на 5 левел се отключва, нали, евентите. И вижте, тук е променено отдолу на евентите. Ще ви подместа да не ви пречи. А в шопа можете да получавате Silver, както виждате, но аз вече съм го взел. Тук си е еднакво. А това вече може да споделяте и такова, групите, извинете. Сега ще ви покажа едно нещо. Така, ще играем с един приятел, да го наречеме. Дай да не губиме време, направо да тръгваме какъвто ни се падне. Малко съм подшмърквам. Хора. И вече, след като завърши батъла vs2, нали, 2 vs 2, можете да правите едно хубаво нещо. Например, напишете и пак да почнете битка, което е доста добре, понеже сега ще ви покажа. Още! И сега ако има сега ще не ги убия. За жалост имаха. Мале, ако нямаха стрели, как ще да ги разцепиме. Но нищо, разцепихме ги и без това. Така. Той пуска мини пека, аз отвръщането на удара. Така. И добре, победихме. Сега ще ви покажа как можете да го направите. Ето, аз не може. И тук можете да напишете, като да, тук си пише чат, което е доста готино според мен, защото да, ще пустим едно емоджи. Например, срещате се с някоя звезда и вие леле, моля, има игра срещу звезда или игра с звезда. И това ще бъде много готино, ако пак изиграете една игра. Но ако снима клипче, няма как, защото не можете да играете с едни и същи. А и в повечето пъти разказват нещо и пускат реплеи. Така, мисля до тук да приключвам този клип. Какво друго? Да. Така, замислих се за едно нещо. И мисля до тук да приключвам клипа. Не забравяйте, харесайте го, абонирайте се, ако не сте се абонирали, и споделете го. Айде, ще се видим друг път.